Защо един психолог решава да развива личен брандинг онлайн? На гости сме при Кристиян Денчев, с когото CopyVibes работи вече повече от година, за да му зададем няколко въпроса. Защо реши да бъдеш онлайн и да снимаме заедно видеа за социалните мрежи? Реших, защото чрез интернет достигам до по-голяма аудитория и така мога да помагам на много повече хора. Все пак всички седят в TikTok, в YouTube, в Facebook, в Instagram, в всички социални мрежи и по този начин, съответно, си доближавам по-лесно до по-голяма част от хора. Притесняваше ли се в началото? Сподели ли някой психологически трик, как го преодоля? Щях да се притеснявам, не бих казал, по-скоро, когато съм пред камера, някой път артикулацията и думичките някъде другаде отиват. Аз винаги съм обичал да говоря пред хора, пред камера и това не мисля, че ми е било някакъв проблем. И на сцена съм излизал, така че нямам тази тревожност и нямам пред камерата. Да говоря, да забивам, Трика, който съответно го използвам е, че приемам, че това е нещо нормално и се опитвам да превърна дефекта в ефект.